пристан, в който да се приютиш, когато навън се разяри буря. Стихия от злободневни проблеми, тързаещи ума и съзнанието. Сродна душа, която да те посрещне на чардака в твоето укрепление, за да приглушите заедно стоновете на ураганния вятър. А той със своята мощ чука по прозорците и носи виковете отвън. Веляновата къща в Банско е такова убежище, където разпаленото огнище сякаш стопява самотата и тъгата от околния свят. А родът вътре расте защитен, като в топла длан. Домът на уста Велян Огнев връща в друго време. И сякаш открехната врата води към виталния свят на майстора и неговата челя. Тук легендите са живи и сякаш тихо нашепват за искрената любов. За търговеца, изоставил дома си, сразен от мъка от убитата си от кръци жена. А може би причината за напускането на заможния мъж е заминаването му в чужбина. Загадка е. Дали всичко е предначертано от Всевишния? За да попадне къщата в ръцете на грижовния стопанин, уста Велян Огнев, който я превръща в истински бисер на възрожденското изкуство. И векове по-късно да се възхищаваме на зданието. Изкусният майстор създава уютен дом, който привлича с магнетична сила. И сякаш историите, разказвани през годините, са навързани като плетеница, разкриваща дълбоки тайни. Веляновата къща е илюстрация в пълна степен на могъществото на Банскали през Възраждането, на техния материален просперитет, особено през 18 век, на тяхното духовно извисяване и на техния усет и стремеж към красивото. Тя е най-голямата, бих казала, най-богатата къща в Банско. 18 век е наречен Златен век за Банскали. Издигат се много мощни в материално отношение търговски фамилии, които пътуват по Европа и донасят оттам не само материалните достижения на Европа, но и влизат в досег с европейската култура, различна от културата в Османската империя и от бита в Османската империя. И тогава те започват да издигат своите къщи, в които да приютат семействата си, да приютат и семейните ценности. Когато през 1835 година в Банско е построена църквата Света Троица, най-голямата българска църква, строена по времето на турското владичество, Банскали канят Велян Огнев, представител на Дебърската школа и вече прочут по българските земи със своето майсторство, да декорира църквата. Те търсили майстор, който така да е по достоинство подходящ за църквата, изградена от Банскали. Велян Огнев идва тук с сина си и племенника си и започва работа в църквата, решава да остане тук и като част от това, което е трябвало да му заплатят за работата в църквата, Банската община му предлага ето тази къща. Тя вече е била построена, когато той се нанася тук. Влизайки в къщата, разбира се, той се заема да я преустрои според собствения си усет за домашно огнище. Легендата разказва, че докато той е работил по декорацията на църквата Света Троица, е зърнал сестрата на Неофит Рилски София, приказна красавица, както разказват Банскали. Имали са възможност да се разменят погледи, защото Бенината къща, родната къща на Неофит Рилски е в съседство с църквата. Залюбват се и Велян Огнев решава да остане в Банско, като създава семейство с София и поставя началото на банската фамилия Велянови. Домът е олицетворение на семейната хармония, на любовта и благоденствието. Усеща се в атмосферата. Докато очите съзърцават цветните и пъстри стени и тавани, душата се потапя в море от картини, символизиращи отдадеността, топлината и грижата на Велян Огнев към любимата му. Неподправеният чар на къщата е в стенописите, украсяващи синята стая, гостната и изкусно направените дърворезби.
Естествените материали, които майсторът не просто обработил, а претворил в различни форми и образи, излъчват топлина и спокойствие. В основата на всяко едно семейство ние знаем, че стои жената. И ако той се е залюбил с сестрата на Неофитрилски, неговата любов към нея, неговото семейно щастие личи от това как той декорира стаята, предназначена за почивка, отдих и размисъл на съпругата му, така наречената синя стая. Това е най-богато декорираната стая в цялата къща, наречена е синя заради преобладаващия син цвят. Преобладават флоралните мотиви. Над вратата има изографисано слънцето и луната, които са символ на женското и мъжкото начало. Пейзажи от Венеция и Цариград представят романтичното увлечение на зографа към далечни, необятни светове, но и от друга страна пък показва, че той е познавал част от света извън родните му земи. Интересно в синята стая е, че има точно срещу камината едно изображение на мъж, който държи червен кон, мъж е облечен като Наполеонов войник. Според мнението на някои изкуствоведи, Вилян Огнев е нарисувал сам себе си в тази стая. Тоест, малко в кръга на шегата, но най-вероятно е близо до истината. Лежи, почивай, мисли, но аз съм твоето семейство и съм тук. Самата къща е изградена по уникален начин и всеки стенопис има своето значение. Вълчето семейство в гостната стая. Този стенопис символизира силата на семейството, вярата в семейното щастие и в неговия просперитет. Окованият лъв, който изобразява поробеното отечество, многото плодове и цветя, които не само предават светлина и блясък на гостната стая, но изобразяват и плодородието на нашата земя българска. Интересно виждане за художника е и декорирането на тази стая, която се нарича вкашче, която е основната стая в къщата. Тя е изпълнявала ролята и на кухня, и на всекидневна, и на спалня, където е спяло цялото семейство. Самата стая няма външен прозорец, тя има прозорец само към чердака и е доста тъмна и през деня. Затова той по стените рисува едни огромни огледала в светли тонове, които да предадат светлина, да разширят пространството и да му предадат уют. Интересно за Вилянова къща е, и аз лично поне не съм го срещала в други възрожденски къщи, е, че къщата от две страни е опасана от талпов чердак, върху талпи построен, на който се е простирало, на който е разположен нужника и има помещение за баня. Дом-крепост, в който скривалище и мрачни тунели осигуряват бягството на семейството при опасност. Бойниците, тези тесни отвори по стените на стаите, доказват неистовия стремеж на мъжа да запази поколението си от нашественици. А високите каменни довари опасват къщата от край до край, за да съхранят дома от набезите отвън. Веляновата къща, както и всички бански къщи, има едно укрепено каменно ядро, което някои архитекти наричат кула, в Банско също се нарича кула. Тоест, от първия на приземния и на втория етаж се изгражда една като кула каменна, на която стените са по-дебели, отколкото останалите. На втория етаж се намира стаята на младото семейство. Тя е най-вътрешната стая, където обикновено се събират децата и отглежда се бебето.
В тази стая има проход към скривалище, има един подземен тунел под къщата. Разбира се, прохода от към стаята е умело прикрит. При евентуални нападения там се събират жените, старците и децата, мъжете остават да отбраняват къщата. Бойниците са така изчислени, че когато в тях се сложи пушка, тогава пушките са били дълги кримаклийки, когато се сложи цевта на пушката, тя е точно така насочена, че да обстрелва или входа, или вратата и да не допусне така достъп до къщата. Тубанските къщи са изградени така, че те първо трябва да предлагат закрила на своите стопани, а след това уют, удобство и всичко останало. Ниските врати в Банско казват, че се правят нарочно, защото който влезе в къщата, волю или неволю се навежда и така сторва поклон на стопанина и на дума. Веляновата къща – олицетворение на стремежа към духовното извисяване на българина, към красивото и хармоничното. От нея, сякаш като дим се стеле вложената романтика на майстора, съчетана с модерното виждане за изкуството, закодирано като послание в изящните му творби.